Космос. Аз съм Роси и мечтая да отида в космоса, да има ничко ме е страх от това, което ще срещна там. Затова отидох при първия български космонавт, който за мен е бил много безстрашен, за да се осмели да полети в космоса. Неговото име е Георги Иванов. Той ме качи на неговият космически кораб и заедно потеглихме за едно незабравимо пътешествие. Щом потеглихме, се почувствах като първата е слетяла маймуна в космоса. Когато стигнахме космоса, той каза, че първо трябва да видим пръстените на Сатурн. Ако си мислите, че мъжът ви е купил най-хубавия пръстен, дълбоко се лъжете и ще го разберете, когато видите блестящите следени отблясъци. След като тръгнахме, отидохме на Марс. Там ни посрещнаха местните жители. Които бяха малки зелени човечета. Те ни казаха, че отдавна искали да се срещнат за българи, защото много харесали песента на Валя Балканска. Изле Едулю Хайдутин. Тя често звучала по техните радиостанции с извънземни си глас. Харесах Марс, защото тя е червена като слънцето и сърцето и защото ако се освети с жълто, с тези тупки ще се прилича на кашкавал, а аз обичам кашкавал. Видях и Млечния път, колко ли много мляко е разсипано, за да се образува то. Разгледах и зодиакалните си звезди и как ли хората са определили на какво приличат тези разбъркани звезди. Видяхме и земята отгоре, беше невероятно с нейните морета и океани, зелени пространства. Ето това беше моето приключение в космоса. Пожелавам и вие да отидете и да се забавлявате така, както и аз се забавлявах.